Добър ден, уважаеми зрители на канал 3 и слушатели на радио К2. Вие гледате и слушате Беновска пита днес на 29 май 2016 година. Предаването започва малко по-рано, защото се очаква директно да се излучи в 18 часа последния матч на ЦСКА. Днес ще попитам старейшините в политиката и медиите, срам ме, че не ни обединява името България. Националните приоритети могат ли да обединят старейшините в политиката и медиите в името на България 19 месеца след сформирането на 43-то Народно събрание и кабинет Борисов 2? Националните приоритети могат ли да ни съберат 6 месеца преди президентските избори? Не е ли ясно, че Борисов, Станишев, Нинова, Доган, Карадая, Сакско-Бургоцки, Кунева, Лукарски, Кънев, Ненчев, Дал, Исмаилов, Симеонов, Каракачанов, Първанов, Сидоров, Ковачка Йончев, Цацаров Панов, БНТ, БТВ, Нова, Канал 3, Скат, Атака, БНР, Дарик, Фокус, Радио К2, Блиц, Пик, Медия по Епицентър, Клуб Z, Стандарт, Труд, 24 часа, Монитор, Телеграф, Дневник, Капитал и останалите медии, политици и магистрати трябва да се обединят в името на справянето с бежанците, националната сигурност, отношенията по оста Европейски съюз, Русия, Съединени американски щати, европейските средства, правосъдието и съдебната реформа, корупцията, радикалния ислям, етническото противопоставяне, ромската и битова престъпност, убийствата на пътя, енергетиката, икономиката, строителството, транспорта, бедствията, демографската криза, младежката безработица и безпътица, здравето, образованието, културата, спорта, земеделието, екологията, туризма и мога да изреждам още много неща. Хайде политици и медии да гледаме по-далеч от интереси, зависимости, да спрем да рушим с наслаждение, да спрем да търсим под вола теле, защото скоро не само вол няма да ни остане, а и короната на лъва от герба на България ще падне, че и лъв може да нямаме. Даже може и България да изчезне от картата на света. Давате ли си сметка? Аз съм Иляна Беновска и питам.